Млада шофьорка блъсна 6 автомобила на паркинг пред жилищен блок на улица Юндола в Русе. Инцидентът станал вчера след 11:30 вечерта. Пострадали няма, но са нанесени значителни материални щети. Една от най-разбитите коли е на Диан Николов. Според него нямало смисъл да се опитва да я оправя, тъй като щяло да излезе доста по-скъпо, отколкото да си купи кола на старо. Едно момче дръпнало явно вече на последите и смляло 6 коли наред пред блока. Бага-бага с моята. Какво чухте? Ами лично какво съм чул, само лек тътен, след което ме извикаха и след като си видях колата ми се доплака. Какви са щетите по вашата кола? Тотални. Всичко е смачкано. Това смачката предница в вашата кола? Да, същото. Вече подобие на кола. Може ли да се ремонтира, тъй като я гледате? Ами да, с нова. Тъй като в момента на инцидента автомобилът бил без двигател, Диан няма да бъде обезщетен. Той все още се опитва да си обясни как се е случило всичко. Най-вероятно твърде висока скорост. На асфалта се вижда, има следи, то само от две гуми. Поне аз бих казал, че това е дърпане на речна. Друг вариант да останат само две следи. Ако беше скочил на спирачката, ще има 4 колилета и нямаше да се завърти така. Следите почват от стълба и минават през цялото шосе, хвърля се през канавката и скача върху колите. По информация от полицията, автомобилът, който нанесъл щетите, бил управляван от 20-годишно момиче, на което му е съставен акт. Причините, довели до инцидента, се изясняват.